Здравейте, хора! Днес играем в Майнкрафт на Лили Ворот. Вие много време можете в коментарите да снимам видео по Майнкрафт. И също аз ви обещах, ако набера 15 абоната, веднага на следващия ден ще пусна видео. Малко видеото се задържа, ама малко да, извинявам се за това. Играя на Лили Ворот, най-хубавия гриферски сървър. Влизайте в него, той е много хубав, той е руски сървър. И аз с вас, разбира се, че ще си говоря на български, но като говоря с други хора, ще бъде на руски. Така, влизаме. Ой, свети, нищо не сте видяли, нищо не сте видяли, хора. Така. Сега разбира се, че трябва хора да включим Fly. Това е 100% трябва да включим Fly. В момента 7.58. Ето, как изглежда спавнат. Искате ли сега да ви покажа моя дом? Да, аз имам дом тук. Така е. Лоп. Уа. Готово, хора. Телепортирахме се в моя дом. Така, само да ви кажа един интересен факт. 3, 2, 1. Гледайте какъв дом имам аз. Но като цяло този дом, който го виждате, аз не съм го строил, а го купих за 97 000. Той като цяло струваше 100 000. И да, да не си мислите, това си е мое. Така, какво идваше в комплект с купуването на дома? В комплект идваше ето тази ферма на тикви. Ето тези всичките съндъци. Тук печки. Ето това. И какво още? И това. Да, това беше всичко. Да, а всичко останало, като виждате, това вече е мое лично построено. Както виждате, тук всичко е така, так. Шик. А тук какво, питате какво има? Ето тук. Тук, хора. Тук, познайте какво има? Правилно, нищичко. Но. Едно голямо но. Тук, след време, още малко време, тук ще се появят, как да кажем, неща. Да, ще се появят неща. Но, също ще се появи още едно нещо. Но то ще бъде мъничко по-късничко. Малко по-късно ще го направим. Да, това всичко е мое. Так. Тук съндъци. Тук това е нищо интересно. Тук такова. Така. Сега. Чудете се какво е ето това там. Сега ще ви кажа и за съжаление малко е тъжничко. Защото това нещо е ферма за тикви автоматична. Но това е на моите приятели, но както виждате на моите приятели малко са ги ограбили, малко са ги разтоклали и фермата е поразвалена. Аз ще им кажа, разбира се, да хора. Това не може да не им кажем. Какво има интересно? А те не знаят колко са умни да остават вратата отворена, люка също отворена. Не знам. Сега ще видим. Ето го моя хубав дом. Защото тук има печки, питате. Защото там са съндъци и за да не ми също като ето там, виждате ли? Ето тук е така с релси и стъкло ги таковат. За да не стане това нещо, съм сложил печки, за да може да не го направят. Това всичко сега ще направим малък рунтур. Тук ми е маяк, но който ми дава нищо, защото още нищо не съм активирал. Скоро ще активирам. Така. Ето, както ви казвам, тук пак ми е фермата. Интересно, защото тук няма вода. Неясно.
10 как ще та почва още, колкото тук вода няма. Но това е неясно. Добре, ще го видим после, хора. Сега влизаме сам. Сак. Това си го построил аз тук за гостите. Тук мога да си почия. Тук ще сложат броня. Тук взимат едно нещо. Сега забрах как се казва. И така, ето го тук моя дом. Тук си зачаровам нещата. Т.е. слагам им ефектове там. Защита, мита и там такова. Тук това е за карти. Много не мога да го разбирам. Тук съндъците всичко е подредено. Да знаете спокойно. Да, какво може още ви покажа? Ето това. Тук е така мъничко такова място, като си такова. И отиваме на втория етаж. Тук е, че втория етаж вече също има такъв съндък, но тук е, че тук 100%, тук е по-важничко вече се обличаш. И тук може само на мен да съм ето така. Тук, но разбира се, че е така. Тук е такова залачка. Зала такава. Зала, просто зала. Не е нещо, това е вид телевизор. И да, затваряме. И отиваме тук в спалното ми място. Тук аз спа. Тук цак, тук си гледам колко часа и да. Затваряме. Отваряме. Тук същото. Защото и тук има вход, ето оттам. Всяк мога да дойдеш тук. Така, тук. Това е легендарно нещо. Тук ще бъде едно друго легендарно нещо, но това е легендарно нещо тук, което трябваше да бъде, то е само едно на целия сървър. И да, и малко нямаш как да го взема, затова да. Чак, тук да ви показах. И тук също ви показах. Тук е напълно празно, но скоро ще има. Спускаме се пак. Но и тук ми е балкон, на който няма нищо, защото още не съм измислил. Тук също нещо ще има, но не знам какво. Горе също трябваше да има нещо, и ще има нещо, но няма да е това, което си мисля. То ще го има пак това, което си мисля, но ще бъде отдолу. Не тук долу, а долу. Добре. И не казвайте на никой, ще ви покажа само на вас една тайничка. Взимаме това нещо и ето това нещо. Не казвайте на никой, хора. Уа! Уа! Ой. Бъркахме бутончетата. Купаеме. Малко само да изчакате. Джик. Уа! Та-дам! Тук, да. Някакво куче и туц, парабуц. Туц, турудуц. Така, добре. И да, и се връщаме обратно. Уава. Затваряме. Цак. Марак. Готово. Това е всичкия рунтур като цяло. И да, какво мога да кажа? Това беше всичко, което исках да ви покажа. Тук маяк, който още не съм тук. Но и дайте сега да видим дали моите приятели ще играят. Ако и да не играят, и да играят, света. И да не играят или да играят. Не е толкова време. Сега първо гледаме първи ми приятел, Цак, Камарак. Първи ми приятел играе. Втори ми приятел не играе, не знам защо. Ой, хора, стана авария. Малко паднаха нещата. Извинявам се, малко ми падна телефончето. Но няма нищо, нали?
След това гледаме втория ми, т.е. по-скоро третия ми приятел не играе, четвъртия ми приятел не играе, петия ми приятел не играе, шестия ми приятел играе. Кой беше седми? Да. Седми приятел също не играе. Да. И аз също вижте кой играе от клана ми. Така, офлайн, онлайн, офлайн, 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 офлайн. Чакайте, защо моят приятел не е в нашия клан? Да опитам аз. Чакайте сега, хора. Сега ще го, ако ме телепортира, разбира се, ще говоря с него на руски. Цаки-мараки, цаки-мараки. Ня. Така. Лава. Къде да го сложим? Няма къде да сложим това нещо. Къде да го сложим? Къде да го сложим? Къде да го сложим? Къде да го сложим? Да, тук няма. Сега тази тук ще бъде стои така. Той разбира се, че не ме телепортира през себе си. Дайте сега да ви покажа кланово базо. Чакайте, преди това, вижте какво е. Това всичко какво е. Така, това ми е името, как се казва. Това е най-якият дамат в играта. 25 евро. Имам си клан. Имам 43 умирания и 27 победи. Тоест, че съм убил някой друг, че съм победил. Така, баланса ми е, т.е. това колко пари имам. 182 787. Рилите това са за данат неща. 4. Така е, да. Чакайте сега нещо трябва първо да видим. Така. Цак. Цак това работи ли? Цак не работи. Защо ли? Добре. Така, сега ще ви покажа кланова база. Т.е. там базата никъде е. Само малко ще сте в шок, защото къде се намира базата ми. Та-дам! Това не е базата, тя е на границата. Вижте. Оп, граница. Папалям. Така, тук имаме такива неща. Напълно нормални, нищо интересно, да. Нищо интересно, къде. Уй! Зомби, motherfucker. Умря. Тук трябва да сложим неща, защото тук само се появяват неприятни хора. Това ще е. Но сега вече не трябва да се появявате това въобще. Само изчакайте малко да хапна, защото ще умрем. Да, ще ям сигурно. Готово.
Така, както ви показах, така нататък. Фармилка. Да, но напълно нормално. Що там са зелия? Тук автоматично варене на зелия. Доста автоматично. Ще се варят как? Та е така. Хлоп, всичко идва. Цак, марак. Ето тук в този съндък идва всичко. Затваряме всичко. Всичко, разбира се, появява. И цак марак, всичко се появява и се прави. И така нататък. Охо. Чакай се. Съндък. Цак, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. А това тогава... То ето тук. Добре. Така, тук. Няма нищо, да. Ето това ще се затварят. Тук какво има? Тук това е базата на хората, които са създали този клан. Тук нямам достъп, защото тук има приват. Нямам достъп, не мога ги отваря. Така. Така, нищо. Ой, не. Интересно има. Така, сега ще се телепортираме към моя приятел. Само ако правим телепортацията, ето сега. Сега ще бъде всичко чити-брики. Сега ще видим дали ще приеме въобще хора телепортацията. Молете се да приеме. Ако не приеме, какво? Така. И той не прие. Защо? Не знам. Некой друг от приятели да играе. Или е само той единствения в тази вселена. Окей, трябва да се телепортирам на спавнат. Може би някъде тук просто седи Африка. Тук всичките, които седат в Африката. Да седат. Къде са? Къде е това вижте? Интересно къде е. Няма. Да. Как му би интересно. Оста. Папалам. Добре, хора. Хайде сега да започваме да строим това, което бих искал. Цаки хома. Стига да е брачет. Така. Цак. Да. Принципно. Къде ще бъда? Но в принципно може да го направим. Къде е въпрос? Че? Тук ще го направим. Направо. Тук. Да.
Разбира се, че това трябваше да ме чакам. Лопатка. Така. Ето това ще ми трябва. И да, нищо друго. Има ли работи? Много добре. Видите това, но това е секретния ми бункер. Да го помните. Колко горе ще бъде? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, иначе 1, 2, 3, 4. Да, така. Така ще го направя. Но колко в принцип можем да го дадем напред. След тук, значи там. От тук, значи 1, 2, 3, 4, 5. Ще направим по... Чакай сега. Чакай. Тук е 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тук приват имам ли въпрос? Да, тук имам. Значи 10 на 10 мога да го направя. Отлично. Добре, 10 мога да го направя. Тоест тук. Добре, там не мога да го правим. А само това е от тук. Да, ще направим там колкото горе да гледам аз. Все пак на мен трябва голяма стая, все пак. За да направим това всичко, тук да го видяхте. Трябва място и то не малко. Добре, тук си имам. Добре, дайте само там. Само за малко пошло. Хора, сега ще дойде, чакайте малко.
Хора, извинявам се, че така стана. Просто малко само трябваше да... Отивам до Шкибиди Доба. Да, хайде сега. Продължаваме. О, не. Да, аз съм просто гениален човек. Защо? Така, това всичко го чупим. Хора, изчакайте, че майка ми ме вика. Сега ще дойда. Хора, извинявам се, много се извинявам да много. Простите, че така станаха нещата. Чак, тук сме. О, колко ще копаем напред, не знам, дайте да видим. Копаем. Мисля, че това е доста дълго вече. Цак, марак. Да, имам, стигам от толкова. Не знам, съм стак. Краката на баба. Ти много бабата, тръгна по-бързо. О, това е много по-добре вече. Към. Знаете ли какво? Оп. Така ще го е по-добре. Сега гледайте, трябва. Виж ли? Колко бързо го спука.
Почти хора вече го скопахме. Сега извинявам се за това мълчание, просто нещо да, аз просто обичам да мълчам, но заради вас си говоря, защото ми харесва. Така, тук в принцип мисля, че това е голяма стая, достатъчно за... Но, в принцип, така ако тя гледам, аз бих отделил още мъничко на там. Уа! Готови сме, хора, на пълничко. Сега, да помислим с какво ще запълним всичко. Да помислим. Добра. Ой. Чакай, това всичко сега трябва да го помислям. Не, няма да бъде исто така, шамана. В принцип, това... Добре, ще бъде. Дълго се чака, дълга. Да, така ще го направим. Ще направим всичко просто дърво и това. Уа! Затваряме дърво. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. И се връщаме пак надолу. Раз, два, три. Блоки. Само помога.
Възстановихме си това. Хора, много се извинявам за това мълчание. Просто така съм. Сега като строи, не знам за какво да ви говоря, затова просто мълча. Само още малко. Тук това трябва да довърша. Това трябва да довърша. И да, и това тук всичко да довърша. Ще е така. И мисля, че в следващото видео ще започна да строя, защото това видео ще стане вече много дълго става вече. Но аз мисля на бързичко, само това сега да го направя, колкото се може по-бързо ще се... Даже малко ще така ще се позабързам. Да може да не стигне по 1 час, защото ако 1 час, но съмнявам се, че някой ще го догледа въобще до край. Съмнявам се, но кой знае, кой знае. Лава. Хунчичи, хуча. Ох. Лава. Колко съм го побързо, защото видеото не се става вече 48-та минута ще стане и става дълго и то прекалено много. Така. Цаки мараки. Пак се извинявам, хора, че става толкова дълго видеото. Не трябва да става толкова дълго, но така се пъбнало. Сега какво да правим? Виж, чуете, защото ето това тук много махам. Така, защото това все пак свети. Това ще направя стените, а в следващото видео вече всичко ще бъде направено така. Нататък. Айде хора, правим последното това и айде. И как се до следващото видео? Следващото видео или ще бъде, даже ако не съм бъркам, или ще, да, даже няма или а ще бъде утре. 100%. Чакайте го, извинявам се за такъв късен час. Пак е така. Готово, хора, направихме всичко. В следващото видео ще направя всичко. Това ще бъде готово, но готово. Така, след това да го чупим, как се викам. Тук си слагам такова, за да знам, че е тук. Сак марак. Оставяме сега всичките неща обратно и ще ви казвам чао, защото става вече много дълго. Трябва да 50 минути, че съм свърши. Така. Мога да кажа хора чао, защото видеото стана много дълго. И трябва да го слагам на YouTube канала си. Чао хора! Чакайте утре следващото видео. Утре ще има ново видео. Чао! Чакайте! Бай-бай! Абонирайте се за канала. Слагайте лайкове. И да. Чао хора! Бай-бай! До следващото видео!